Какво ста хора, аз съм Ради БГ. Днеска играеме Майнкрафт мултиплеер с Юлиан Петров 2006. Какво ста хора, и аз съм Юлиан Петров 2006. Днес ще играем Adventure Map, който се казва Chain Mini Games 2. И да започваме. Аз чакам. Аз казвам Бати, да започваме. Стив се казваш. Замисли планетка. Аз пред контрол да запомня. Къде? Аз не знам изобщо къде съм. Да, виждам. Знам. Да не паднеш, Ради БГ. Ради БГ. Бум, Shadow Hex. Shoot the buttons. Човек, не дей! На сърце и половина съм вече. Клейм този бутон. Клейм едно. Де го бе? Трябва да го спомня. Влизай. Браво. Сега тук този. Некой. Трябва да видим кой е. Не. Чук много си крив, бе. Отвори ли си? Не. Значи е то последния. Давай! Опа, сори, аз се ударих, нали? Кривия мерник. Кривия мерник. Дали се отвори? Не. Аз ще гледам дали се отворила. Добре. Аз тук колко пъти ще... Отвори ли си? Не. Не. Някъде по ъглите трябва да е. Аз съм в горния ляв, а ти си в десния. Някъде по ъглите трябва да е. Аре, бе, човек. Натискай всички бутони. Ние ги закриваме бутони. Те ще пуснем тук скрив. Не. Отвори. Но се затвори. Шит. Шето ули мага чака. Бачи кривия мерник. Кривите мерник. И долу, е там долу. Ей, аз си намали звука, че не мога да се чуваме като говорим. Добре. Так сама си намала на Майнкрафт. Искаш да кажеш, нали? Да. Чувал да пасвърд, там нещо друго пише. Не, тук наче там долу. Горе ли са? Не. Е, там горе. Къде забива, брат? Паче кривото мерниче имаш. Фак ми, кой бутон мой да бъде, бе? О, направо ще съм пусна на край. Супа. Спи врата. Спи врата, че я се. Сега ще спи. За вратата. Отвори. Я мрътни да видя какво пише. Чуз за пасворд 4 лева. Чуз за пасворд. Ти гледай за вратата. Запа само с лева ли? Отвори ли си? Не. Ба, никой не върне. Не трябва да ги целкаме, така не трябва да направим така.
О, фагейн. Така, хора, след малко ще се върнем. Отвори се. Здравейте, отново пичове. Добре, ти давай тук на това, аз съм тук на това. Включвам всички бутани. Отвори се от мене. Или от мен, аз ще мога два. Чакай, това искам аз. Shoot the villagers. Човек, искам аз това. Беге, бе. Човек, искам аз да го шотна. Шотна го. То човек, кой няма да го шотне? Ай, ти шотвай сега. Бум! Хедшот. И го попали. Аз сега. Аз чакам за следващата врата. Оу, yes. Бачек, пред мен е името ти. Колко готино. Пред мене, виж. Все едно аз съм ради бега, а ти си шадъл. Стив. Често моля тази да взема нещо там. Ма стига бе, Юли, нямам писал ти. Козе неща. Козе. Нищо. Нямаше нищо. Вкарай си вътре всичките ти работи, бе. Що? Где си са... О, паркур, мразя. И аз правя паркурите. Аре бе, скачай. Паркурите мога ги мразя с това. Джумпи. О, това е много бавно. Чупия тия. Тия неща. Тия ги чупи. Защо? Какво ще направим? Така, и каквото да щупиме, мапа няма нищо. Фък. Аре, Такава е, виж. Така трябва да стигнем до там горе. Така. Man, are you kidding me? Коста! Вземи повече, че аз нищо не мога да стигна. What the fuck? Чакай ли, знаеш ли заради това ще ни викат? Че не сме минали паркура как трябва. Ай, оцелихме от твоите. Ма чакай, тук още. Goodbye, man. Гледай да паднеш На паркур, на такова. Желе. О, аз имам един стак слайм блокове. Добре. Пречука ли са? Да, пречуках се. Бабе, аз искам малко стакове. Чичко, чули? Без Мальчик, много бавно чупиш. ти е бъгнал телефон. Какво? Имам 19. Ти? Я ги метни. Не, искам да се кача. Метни, чакай, аз ще метна и тия деца 33. И виж колко е гатински начик. Аре бе. Гледай. Уф. Yes. Сега съм един стак. 52. Човек не мога нищо да скачам. Аз ги правя наред. Мога? О, аз едва. И аз идох. What the fuck, трябва да щупа малко. No! No, Jesus! Това не е истина. Са трябва да правим всичко от начало. Убий се и ти, човек, ела с мене. Няма. What the fuck, човек, аз не мога. Не мога сам. Да, разбрахте откъде си паднал.
Човек от това да паднеш. О, минах го. This is... Какво? Invisible. Invisible паркур. Юй! Дув! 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 What? О, то курма дразни с тия слайм блокове. Те слайм блокове сложно да те дразни. Остава направо я щупихме. Така. Аз ще стигна след малко. Ама аз не мога, защото няма слайм блокове. Ми чупи от тия дето де аз съм минал. Чакала. Да дойда човек, наистина. Дървай. Аз не мога да го видя къде е. Дали е умрял? What the zlova, bе? What? Get one key here. О, не, аз изключвам. Disconnect from server. Ай, бе, брат! Вкарай пак, яко е! Аз не мога. Човек. Аз не съм, Карай го на школа, яко. Хайде BG join the game. Ако стана с 100 окей. Мувай да се убиеме и двамата. Put one key here. Какво взе? Какво стане? Ооо! Ма ти готиния мап, аз ще го изтрепа, пак ще го за малко само, чули? Бай, стига бе, чу! Не искам да го такова, искам да го изиграем отново. Стига, колко гадаехме. Искам да ги таковаме, да ги изтрепа. Не поделетвай! Добре, дай на някой друг. Да видим някой друг. Хора, това мисля да бъде за този клип и ако ви е харесало това, цъкнете лайк, ако не забравяйте да се абонирате за канала. И аз казвам същото. И от мен е чао.